Кандидатът за кмет на Варна с номер 49 Добромир Джиков започна срещи с граждани на своите 12 изнесени приемни. Тези точки се явяват продължение на инициативата «Активни граждани», които припознаха Добромир Джиков като изразител на идеите на гражданското общество. На тези места гражданите могат да си пожелаят какво искат да се промени. Това ще са и точките, където варненци ще могат да се срещнат освен с Джиков и с кандидатите за общински съветници от гражданската експертна листа с номер 49. Чуйте от Добромир Джиков защо е решил да се срещне с варненци чрез изнесените приемни. Ние продължаваме тази инициатива още от 2007 година, която се оказа много успешна в район Владислав Варненчик. Гражданите на Варна трябва да имат правото да си кажат мнението и то директно в най-удобното место за тях. Другото, което е, че трябва да бъде малко по-весела кампанията, трябва да бъдем малко по-усмихнати, защото всички искаме да стане Варна най-доброто место за живеене. Какво ще се случи с анкетните карти, които гражданите попълват на 12-те точки из целия град, които са ваши изнесени приемни вече? За мен най-ценното е писмата, които ще напишат гражданите, които желаят. За да може на всяко едно писмо, на всяко тяхно желание да бъде отговорено. За да може да се обобщят всички техни мнения и да не правим никога това, което тя ги е подразнило, това, което им пречи, за да живеят добре в една европейска Варна. Можете ли да гарантирате, че техните желания ще се сбъднат, когато станете кмет? Всеки има най-различни желания. Аз мога да гарантирам, че на всяко желание, дори най-екстравагантното, ще бъде отговорено по подходящия начин в законовата форма, за да може да се обясни механизма за изпълнението им. Аз за пореден път призовавам всички граждани, всички избиратели да излязат и да намерят своя кандидат, своята партия, за да могат да дадат гласа си за едно по-добро развитие. Защото дори и в опозицията е много ценна, за да не се получават модели, които не са работещи за гражданите. Местата, на които можете да изразите свободно своите желания за Варна са срещу катедралата, до хотел Черно море, на входа на Морската градина, на спирката на пазар Чаталджа, до магазин Макао в Виница, на базар Левски, в района на Гюрлата в Младост, градинката на улица Цариброд, пред поликлиниката в квартал Аспарухово, на спирката на пазара в ЖК Владислав Варненчик, на пазара в Кайсиева градина, както и на Пантеона.